Иванов и всички, които сте гости на това събитие. За мен е чест да бъда пред вас. Първо искам да... Аз съм българин и държа на това винаги. Презентацията ми обаче, текста ще бъде на английски. Не защото пренебрегвам обстоятелството, че съм българин, напротив. Все пак Центъра за компетентност, аудиторията на медицинските университети предвиждаше тук да присъстват и англоязикови студенти. Ето защо си позволих това тя да бъде. Ще говоря на български обаче. Академик Горчев представи и говори основно, така акцентът му беше роботизираната хирургия. Аз ще се опитам малко да разширя обсега на минимално инвазивната хирургия въобще. Не знам някой дали е гледал това филмче и знае ли някой от аудиторията какво представя това филмче. Студентите сещат ли се? Някой гледал ли? Да. Това е скок от стратосферата на Феликс Баумгартнер, австрийския скачач, така да го наречем. 2012 година, тогава той беше най-високата точка постигна на свободно падане и се приземи с парашут. За този скок, който трябва само 4 минути и 19 секунди обаче, е работено в продължение на 4-5 години. Екип от около 100 човека, ето виждате ги, екипа, който се радва, е подготвил този 4-минутен скок. И автоматически аз пренасям това и в нашата област, в медицината. Една проста, обикновена хистероскопия, морселация на полип. Същинската морселация трае само 30 секунди. За нея обаче участва екип от минимум 6 човека. Операционна сестра, оператор, анестезиологична сестра, анестезиолог, санитар. Ако добавите към тях и консултантите, за една 30-секундна операция има толкова много хора. Тоест, екипната работа в хирургията, днешният хирург е изправен, академик Горчев намекна за това, е изправен пред обстоятелството, освен специфичните си познания в областта на медицината, той да има първото най-важно обстоятелство, ще кажем ние, да може да работи в екип. И там се нареждат всички останали познания, които той трябва да притежава извън медицината. Тук аз ще добавя, академик Горчев намекна, и сподели някои мисли за това, и изкуствения интелект. Краят на моята презентация ще бъде, всъщност акцента му ще бъде изкуствения интелект, медицината, в роботиката, в минимално инвазивната хирургия, но моята гледна точка, така да го нарека, академик Горчев представи неговата си гледна точка. Без новите технологии в медицината и специално в минимално инвазивната хирургия, където е нашата експертиза, съвременната медицина няма как да успее, няма как да работи. Видяхте ги преди малко тези аспекти, тези раздели, така да се каже, на минимално инвазивната хирургия. С по няколко думи аз ще представя и някои различни от роботизираната система аспекти на минимално инвазивната хирургия. Ето тук е в момента, това е таймлайна, кривата на хирургията, еволюцията на хирургията. Не си мислете, че отворената хирургия, с която е започнала хирургията, ще замре след тези криви. Напротив, тя ще остане винаги базата, тя ще бъде това, към което ще се връщаме, когато не успяваме и с лапароскопска и с роботизирана хирургия. Малко по-късно ще се върнем отново на тази крива, ще разберете защо, но ето тук е сега нашето място с роботизираната хирургия и с лапароскопската хирургия. Тук сме в Института по роботика към БАН. Това са тримата Нобелови лауреати по физика за 2018 година и то в сферата на лазера, защото те успяват да открият и да разработят технологията за лазерната пинцета и за лазерните подходи, които ни дадоха възможност да правим всъщност така наречената да бъде разработен фемтосекундният лазер и човечеството да се концентрира върху това да започва да извършва минимално инвазивна клетъчна хирургия. Ето вижте как изглежда. Това сме го получили с любезното съдействие на Ричард Сатава, който е наш добър приятел, тази схема, как изглежда операционната зала по клетъчна хирургия. Хирурга стои зад на конзолата, т.е.
Неговата конзола е компютъра, той стои зад бюрото и с мишката кликва и прави вътре клетъчна операция. Ето вижте, видяхте как изглежда конзолата и знаете как изглежда конзолата на роботизираната хирургия. А ето тук влиза малко в сферата на професор Димитров, който е експерт в неинвазивната, така наречена хай-фу хирургия. Доктор Георгиев стои също на бюро с мишка. Виждате аналогията колко е близка. Той стои с мишката и кликва, но всяко едно кликване, вижте какво прави, предизвика коагулационна некроза вътре в човешкото тяло. Тоест предизвика увреждане тук полезно на тумор в човешкото тяло. И само за демонстрация, ето тази голяма миома, която е обработена с хайфо, вижте колко се е смалила тя, субмукозна миома, и ни даде възможност след това ние да оперираме с онзи първия морселатор, който видяхте на началото на нашата презентация. Това са пак стари кадри от началото на нашата лапароскопска хирургия, но родоначалникът в света въобще на лапароскопската хирургия е ето този човек, Курт Зем. Курт Зем работи в Кил, той е немец, той всъщност прави първата лапароскопска апендектомия. Професор Димитров сигурно ревнува тук, защото за пръв път и за последен, може би, в историята гинеколог прави нещо за първи път преди хирурзите и хирурзите го работят след това. Така ли е, професор Димитров? Да. И публикува това, първата лапароскопска апендектомия, гинекологът Курт Зем публикува в списание Ендоскопи през 1983 година. Вижте обаче 2004 година докъде е стигнала минимално инвазивната хирургия. I can tell this was a good surgeon because he cleaned up afterwards, but there are no incisions, and so he has to take it out the same way that he went in, through the mouth. And now you are witness to the first time a human ever had an appendix removed through their mouth without ever having an incision. Perhaps that will be the next generation. Разбирате ли на къде вървят нещата? Това е така наречената Natural Orifice Transluminal Endoscopic Surgery. През естествените отвори на уста, влагалище или пикочен мехур, ние да влезем в коремната кухина и да извършим ендоскопска операция. Тоест, работи се по това. Това е таймлайна на апендектомията, аз няма да ви засягам, но все пак за да демонстрирам, че роботизираната система, това е наша операция, и академик Горчев оперира тук, след наша хистеректомия се наложи да бъде отстранен и апендикса по роботизиран път. Роботиката не е средство на първи избор. Така започнахме всъщност ние и това е част от нашата история по лапароскопска хирургия, която претърпя еволюция, една от първите триизмерни лапароскопски хистеректомии, които сме направили с ето тук образа. Като поставим очилата тук на камерата, виждате как се изяснява. Ние не го виждаме сега като триизмерен този образ, но той пред нас е ясен този образ. За роботизираната хирургия, пак първи кадри, аз ще си позволя да кажа някои чисто исторически неща. Двамата братя Карел и Йозеф Чапек всъщност въвеждат за пръв път термина робот и той идва от чешката дума робота. Извършвам ниско квалифициран труд, т.е. черноработник. Буквално роботът и роботите очакваме да бъдат нашите черноработници. И още един така любим учен мой, това е Никола Тесла, не защото заради великите му открития, които аз не съм толкова експерт като него там, но той разработва и вижте през коя година първата роботизирана и автоматизирана система, този малък кораб, който го управлява дистанционно. И всъщност полага основите на модерната автоматика и роботика. Още тогава първата роботизирана ръка, която е взета от конвейера на автомобилната индустрия и е преустроена, за да извърши първата човешка мозъчна биопсия през тази година. Вече видяхте системите, които представя академик Горчев, които ги има в Плевен. Аз няма да се задълбочавам в тях, само ги маркирам, но тук има, ето е тази първата ни система, която той каза, че е пенсионирана. Да, тя е пенсионирана, но ние ползваме за обучение на студенти в дисциплината минимално инвазивна хирургия и тя все още е в действие. Когато дойдоха американците, сложихме жива тъкан там и за тях беше екзотика да пипнат отново тази система. Съвсем накратко, това е нашият опит, ще мина съвсем бързо по това, но ще се спра с две думи само върху
Първият голям конгрес, който организирахме, ние бяхме домакини, беше в Софийския университет по роботика 2019 година и на който беше направена всъщност първата трансмисия в реално време на 3D сигнал от Плевен до София. Това беше първата на най-голямо разстояние трансмисия на триизмерен сигнал в реално време не само в Източна Европа, но и в Европа. Не беше правено до тогава. И това се гордеем от този факт. Да, последното ни посещение беше в Орландо, Флорида, на нашия екип тук и там имахме своите презентации. Защо го давам това обаче? Вижте темата на тази презентация, която Камран Нежът, който също беше 2019 година тук в София. Вижте каква е темата на неговата презентация. Дали хирургът робот ще замести човекът робот. Тоест тук вече навлизаме отново в тази сфера и един от американските хирурзи, който ни вози с автономния си автомобил, където изкуственият интелект всъщност вече е навлязъл и където аз лично бях притеснен, защото той шофираше сам. Автомобила, разбира се, шофираше сам. Края на онова събитие, на което бяхме, пленарната лекция беше от доктор Адриана Мараес, която няма нищо общо с медицината. И въпреки всичко тази пленарна лекция беше една изключително интересна пленарна лекция, защото тя, вижте какви аспекти засегна, които касаят човечеството като цяло и приноса на медицината в това, защото то предстои. Заселването на Луната, заселването и на други планети, може би Марс, предстои. Дали ще сме живи ние да го видим това с очите си, аз не мога да кажа. Да, изключително интересен лектор беше тя. Феталната минимално инвазивна хирургия, ние и нашия университет също имаме така известен досег до нея и сме положили основите. Професор Николайдес от Кингс Колидж, той е бащата на тази хирургия, доктор Хонорис Кауза на университета. Феталната мини-инвазивна хирургия ние вече имаме обучени в България и в Плевен няколко човека точно при Николайдес в продължение на 2 години и полагаме основите на този тип хирургия вътре отровно с методите на този подход. Да, едно от постиженията на нашия университет е този телекомуникационен ендоскопски център и показвайки някои от аспектите какво има там, сърцето на всяка хирургия е хирургичната зала и за нас сърцето на този център всъщност е експерименталната операционна зала, където върху жива тъкан ние обучаваме и нашите студенти, и нашите специализанти, и специалистите от цялата страна, а сега вече се опитваме да надскочим и границите на България. Имаме проект и действаме по този проект. Всичките тези обучения се провеждат от 2007 година в ендоскопския център. И благодарение на всичките тези обучения ние сме създали, успяхме да създадем, премина една кохорта от може би 500-600 човека. Създадохме основата на една нова асоциация, българска асоциация, първо минимално инвазивна гинекологична хирургия и тази година я надградихме за минимално инвазивна хирургия въобще и роботика, която обединява и хирурзи, и уролози, и гинеколози. И първият конгрес беше в Плевен. Да, афилирахме се към Американската асоциация и това е етап от този процес. Академик Горчев, аз също имам аспект на бъдещето на хирургията. Тук съм представил така малко моята гледна точка на бъдещето на хирургията. Ние с него работим заедно, обаче нямаме много време така да си общуваме и по такива теми и понякога си общуваме задочно на такива форуми с презентациите, които до някъде взаимно се допълват. И ето я тази крива, на която се връщаме отново. Всъщност, следващата стъпка, върху която се работи сега, това е дигиталната хирургия. В презентацията на академик Горчев той даде термина интелектуална хирургия. Да, има припокриване. Дигиталната хирургия всъщност е една своеобразна симбиоза между естествения и изкуствения интелект.